за да може да се появи Христо Иванов. Христо Иванов, Преслав Бориков напуска, за да видим на терена Ивайло Димитров. След излизането на Милош Петрович, Бирсент Карагерен. Причина за това нещо, но тях прибавяме Яник Вилцхут, който да, играе, но спорно е доколко приноса му изобщо в бой, то Тима отново не убеждава. Смея да твърдя, че колебанията на ЦСКА през последния месец, може би най-вече след тази победа срещу Ботев Пловдив с 3-2 тук в столицата, са доста сериозни. Точно след онзи успех срещу жълто-черните. Тръгва централен защитник на смърфовете в предни позиции. Добре се развива за сега тази атака на Локомотив Пловдив. Не стигна. Много добро подаване на Даниел Гогов към Иванов. Иванов се измъкна от Педро Ферари. Шанс за септември. Христо Иванов стреля 1-1. Резултатът е изравнен в 25-та минута. Христо Иванов се възползва по чудесен начин от подаването на Даниел Гогов. Връща паритета в матча. Още веднъж ситуацията. Много добри думи първо заслужава тук Георги Давидов за авантажа, който пусна. След това подаването на Гогов. Педро Ферари струва ми се, че подцени малко ситуацията. Позволи на Христо Иванов много леко да го надбяга. След което, въпреки отчаяните опити на Деян Иванов с този шпагат в краката на Иванов да попречи, не успя. Но наистина няколко основни акцента в тази ситуация. Първо, подаване към Иван Коконов, който овладя на гърди и някак си Милош Петрович спря в последния момент Иван Коконов, не позволявайки на опитния. Карагерен. Искали да виждат. Четири от последните 5 двубоя, в които ЦСКА няма да е побеждавал. 4 от последните 5 шампиона. 4 минути са добавени. Локомотив отново атакува. До тук с нападението на черно-белите. Все пак Христо Иванов успя да отнеме топ. Който вместо като десен бек заигра по-скоро като ляво крило. Според около Пловдив контратакува. Решение Котев, което ще му донесе професионален жълт картон. Гомис. Хубава топка от Гомис. Христо Иванов. Много го затрудни Александър Василев. Все пак Василев е достатъчно бърз. Ще има ли центриране в наказателното поле? Петър Витанов, Ивайло Димитров. 15:48 да се възползва от момента на колебания от страна на появилия се на терена през второто по време Христо Иванов. Именно той сега с топката, подаване успоредно на гол линията. Има ли кой да засече топката? Христо Иванов. Защото струва ми се по-скоро позицията на футболиста на пловдивчани бе нередовна в тази ситуация.
Иначе адмирации за начина, по който се справи. Ето тук с шпагата на Риан Даскалов, Христо Иванов. Страхотното подаване в зона. Как ще оставиш тази гърбата?